Днес започваме с първата от 7-те най-важни сфери на човешкия живот – тялото. Тялото е нашият първи дом. Той е гласа на земята в нас, мъдро отражение на всичко, което чувстваме, мислим и преживяваме. Когато не сме свързани с него, губим основата, от която расте всичко друго. Тази сфера е физическата основа на нашия живот. Тук живеят инстинктите ни, нашата жизненост, сигурност и връзката с земята. Посланието е просто и дълбоко. Имам право да съществувам. Когато това право е под съмнение, се появява страх, напрежение и болка. Тялото започва да говори вместо нас. То не ни наказва. То ни напомня, че сме забравили да бъдем тук, в този момент, в този свят. Когато тази сфера е в дисбаланс, усещаме умора, липса на енергия, напрежение, страх за оцеляване. Започваме да живеем в главата си и забравяме, че имаме тяло. Тогава първата крачка е да се върнем в тялото, в духа, в усещането. Възстановяването започва с малки жестове. Да почувстваш стъпалата си върху земята, да се храниш с внимание, да се движиш така, че да усещаш живота в себе си. Да дишаш дълбоко, като акт на доверие към самото съществуване. Когато се свържеш с тялото, коренът се стабилизира и цялото дърво на живота започва да расте естествено.